Тебе, Жими, в Ловеч, свидетел ли си, имаш ли, свидетел ли си бил на някои неща там, ме интересуват за как постъпват с момчетата там по принцип? Слушай, аз съм свидетел на много неща. Връзват момчетата и ги другират. Разбираш ли? Също така и мен са правили. Разбираш ли? Виждат, че нямам хора, никой ме не търси, разбираш ли? Да. И те си позволяват и си те правят право на нищо, на буклук да взимат. Разбираш ли? И понеже... Тормозът те бият? Мога. Бой? Биха ме бе човек, Кой те бие по принцип? Старшините. Старшините те бият там. Ама то трябва да е по някакво нареждане, не мога така да бият. Или по самоинициатива. По нареждане от началника. Това Калчев. Разбираш ли? Да. И по нареждане на той началник, лекар. Ние сме колеги с това, обяснили и така нещата, защото нещо имам някаква идея, нали, по някакъв начин, ако мога нещо да помогна с нещо, да. Имам някаква идея, просто искам това нещо, като искрено да ми го обясниш, разбираш ли? Аз имам тук епикризм, да. Разбираш ли? Вътре пише, че съм болен от хипертония. Нали знаеш какво е хипертония? Да, знам много добре. Високо кръвно. Да. И те ме лъжеха през тия 6-7 години. Ме лъжеха от 2004 до 2009, 6 години са. Лъжеха ме, че съм болен от хипертония. Да. Вътре пише в епикризите, че съм болен от хипертония. И аз съм казал, кога съм ходил последно при доктор Нешков 2010 година, и му казах, викам, ти сигурни си, че съм болен от хипертония? За да увъртва. Добре, хората се караха там. И на кой ден се случиха някакви проблеми с теб? На 17 януари. Те се караха 2011. И като ти е на 17, колко дни след това започнаха да се държат зле с теб? Да, бе, човек. Веднага ли как? Влезнах вътре в килията и започнаха. Заплашват ме, ако не пия ти хапчета, ще дигам кръвно, ще умра. Разбираш ли? Ще получила болести, не знам. Кой ти го казва това? Кой ти заплашва? Лекар. Кой лекар? Нешков. Доктор Нешков. Той ти го казва? Той ми го казва. Той се държи с теб, явно или как? Като прекалено луд и като прекалено демек, че съм агресивен, бухлив, такива глупости. А кой те предложи да се закарат там при този доктор да те... Ето лекара, как му викат? Не, лекара, бе, той къде ни... Приема тук на кръвото? Да. Аврамов е това? Аврамов, да. Той ме предложи. Аврамов е психиатър? Той е лекар, но не е психиатър. Не е психиатър. Нито е психиатър, това е за психиатър такова. Да. За психиатър беше това предишния... Как му беше? Как беше името на болницата? Един с очила. Да. Сещам се, ама да го забрави. Да, но Аврамов няма право да практикува това нещо. Няма право. И той се разписва да ходите там да ви тормозат. Да, той дойде и ми носи някаква бележка да подпише. Аз се отказвам. Аврамов? Да. И той казва, що му отказваш, ще бъдеш дигнат. Това ти го казва? Да, бе, човек. И аз казах, викам... Ти отказваш да ходиш уловиш, това ли? Отказвам. Нищо ми нема, разбираш ли? Да. И поради това той започва да се изисква, обажда се на това, как му викат... Петър Кръстев. Кръстев ли? Да. Където разпорежда да карат такива лишени там. Да. И вика ги документите, ги показва, дойдел пред килията ми. Ама ти пред Аврамов някакви буйства, такива? Нищо. Нищо, бе, човек. Ето така, просто му дойде на него на кеф да ме кара там. Да се кара там, да. Добре, като това решава да те се карат там, така ли? Да ме закара там, да. Просто да ти променят хода на досиета. На досиета, така ли? Да. И тук знаеш ли какво пише? Пишат се само себе си, нито съм дал интервю там, разбираш ли? Нищо, просто отивам там, вкарват му килията, нито се срещам с лекари, нито нищо. Срещам се с лекари, но обаче те не ме разпитват за нищо. Там ти ми казват, че са те били. Били съм. Първо лекара... И ме държаха 2 седмици на легло връзан. Връзан, само ме отварят да пикам, притеснявам кофата вътре, разбираш ли? Да притесняваш се, стесняваш се да се изпикаш да хода по голяма нужда, разбираш ли? А те да ти гледат? Съдът и ме гледа да човек. Айде, вика, давай, вика.
Ако ще се реши, ще пикае, вика, давай. Разбираш ли? Това е много неприятно, по принцип. Много е неприятно и знаеш ли, се събират... Като човек да си, все пак имаш право на спокойствие да скориш. Събират се над 10-15 старшини, разбираш ли? Да. И, нали, и почват момъти да ебат циганска да е, само с тебе ли се разправяме. Без нищо да правиш. Да бе, нищо бе, човек. И вързан на леглото. И знаеш ли какво са направили? Нали, като ме връзват на леглото, дърпат ми възглавницата и я така надолу с главата. Разбираш ли? Просто... Да не можеш да стигне възглавницата на мога такова. И аз си подпирам главата отзади на железото на... Да. Ето, виж. Като боя как започва от старшините? Боя започва така, понеже аз не искам да ме дрогират, разбираш ли? И, нали, започвам вече. Те ме провокират, разбираш ли? Да псувам, да правя, разбираш. Просто аз не искам да ме дрогират. Това е като повод да те почват. Да ме почват. И почват. С какво те бият? С палки. А юмруци? И с юмруци, тия двата зъба са ви разклатени. Виж ли, че са разкрили. Да, изкрили. Да, добре, такива ритници, такива от... Да, човек. Ритници. Като животно. Да, човек. Вързаха ме отзади. Разбираш ли? Не се съобразяват където да. Не се съобразяват от главата,